сряда, 5.55 денят започва. Добро утро от мен, Христина Христова. Ваша компания до 9 ще бъдем заедно с Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков. Важни и любопитни теми сме ви подготвили за днес заедно с редактора Васил Детелинов. Ще говорим за трудовите ни права в пандемията. Ще питаме, налага ли се и защо затварянето на София. Тук ще бъде шефът на РЗИ и София. А в анкетата на нашата фейсбук страница днес въпросът е: трябва ли да се въведат противоепидемични мерки в цялата страна още от събота? Ще кажем и важното за гласуването в чужбина, как върви организацията и как нашите сънародници ще могат да упражнят правото си на глас. Какво още? След малко. Време е сега да научим и водещите новини. Тази сутрин Румен ще ни ги каже акцентите. Здравей! Добро утро, Хриси! Добро утро и нашите зрители! Аз обаче този път имам възможността да започна с нещо различно от коронавируса. Не всеки път ти можеш да го правиш. 21 нелегални мигранти са задържани с 3 трафиканти при акция на полицията в София. Подробностите след малко. Иначе броят на заразените за последното нощи отново надхвърля 4000. Точната им бройка след малко. Заплашителното е, че продължава да расте броя на пациентите, които са в болница. Те са вече 7600. И от света 8 жертви на 3 различни стрелби в спа центрове и забележи салони за красота в американския щат Джорджия. Подробностите след малко в Невинни. Страх ме да попитам защо са се стреляли. Все още не е ясно. Хората са недоволни. От услугата, да. Не е смешно. Положението никак не е смешно. Вече има какво ще видим в спорта. Когато ти развалят прическата, е трудно после да се оправи. В крайна сметка. Разбирам ги в някаква степен, но... Добро утро на нашите зрители, иначе какво ще видим в спортните новини. Разбира се, ще погледнем към Шампионската лига, където има още 2 четвъртфиналиста. Ще погледнем и към турнира за Купата на България, защото Лудогорец е първият полуфиналист в турнира, след като успя да елиминира твой любим Локомотив Пловдив. Ще отстъпат възможността Локомотив Пловдив и на друг да спечели купата през тази година. След като спечелиха 2 поредни купи, няма да имат късмета с Александър Тунчев през тази година да го повторят. Истинска футболна драма беше вчера. Случват се и такива неща. Да, така е, драма си беше. Българските терени. Какво ще бъде времето днес, Павлета? Добро утро и от мен. И днес времето ще се задържи с по-ниски температури от обичайните за втората половина на месец март. Освен това продължават и валежите. Ще бъде и доста ветровито. Подробностите веднага след новините. Останете с нас в следващите 3 часа, за да чуете точните въпроси и техните отговори. Денят започва. Сряда, денят започва. Спешни мерки в София заради ръста на заразени с коронавирус. Ще успеят ли властите да овладеят натиска върху здравната система? Гост, директорът на столичната здравна инспекция, доктор Данчо Пенчев. След София и Бургас затяга мерките. Наживо, ще издържат ли болниците в града с най-висока заболеваемост от COVID-19? Кой ще гледа децата ни, ако затворят детските градини? Какви са трудовите ни права в условия на пандемия? Как ще гласуват сънародниците ни зад граница и ще стигнат ли изборните секции? И поглед към вчерашния ден. Да, вчера отчетохме отново негативна тенденция с заболелите от коронавирус. Знаете, готви се и пълно затваряне на София от събота. Затова и днес на нашата фейсбук страница ви питаме, нужно ли е такива мерки да бъдат взети не само в София, но и в цялата страна още от събота. Очакваме вашите коментари по темата, разбира се и гласувания. Ето как вървят те до момента. Повечето от вас смятат, че трябва да има такива мерки в цялата страна още от събота, не поне каквато е заявката до момента от началото на следващата седмица. Не е ли малко късно, пита Боби Николкин, вече положението е трагично, както го представяте. Милен Милчев също смята, че мерките са закъснели, болници са с изчерпан капацитета. Те тепърва в следващите 2 седмици ще е пика, но избори има. Да, много хора обвързват тази ситуация и с всичко това, което ще се случва на изборите. Знаете, че в противоепидемичните мерки е включена и организацията на изборите. Тези
две теми имаме в днешното предаване, но нека първо да направим едно обобщение към вчерашния ден. Около 75% от леглата в София са заети. Увеличават се настанените в интензивни отделения. Все повече малки пациенти влизат в болница с коронавирус. На този фон властта готви пълно затваряне на София областта, както вече ви казах. Днес в предаването в минутите след 8 ще говорим с директора на РЗИ София, доктор Данчо Пенчев, за всичко това, което ще влезе в сила още от събота. Около 75% от COVID-леглата в столичните болници са заети. В Александровска, Пирогов и ВМА местата са почти изчерпани. Светана е отделила 50% от всичките си легла за COVID-болни и тази сутрин бяха заети 102% от леглата. В Светана има 270 болни с COVID, като 25 от тях са в реанимация. Много от пациентите, които постъпват в болница с COVID, са за интензивно отделение, отчитат от столичната РЗИ. Ситуацията в момента в София е сериозна. Много деца има разболели се в Пирогов, в Исул. Има деца, които са на лечение вече. Самия факт, че вече има всеки ден деца положителни на COVID, включително и с майките им, които също са положителни, е притеснителен. Децата, приети в столичните болници с коронавирус, са около 30. Здравните власти са взели мерки и увеличават COVID-леглата в детските отделения. Планират и пълно затваряне на града и областта. Ще се затворят молове, ресторанти, училища, детски градини, фитнеси. Всички културни мероприятия ще бъдат също забранени. Кина, театри. Най-вероятно мерките да влязат в сила от събота в София, от понеделник, евентуално в цяла страна, ако се стигне до такова решение. Вълната засяга вече почти цяла България, така че моето лично мнение е, че е назрял момента и за национално решение. Мерките ще важат минимум 14 дни. КПП-та в градовете няма да има. В София обаче ще бъдат въведени мерки за ограничаване на струпването на клиенти в големите търговски вериги. Търсиме правилния механизъм, по който ние да ограничиме този натиск в определени часови зони за търговските вериги, където обикновено след работно време се струпват доста хора. Зелените коридори за пазаруване на възрастни остават, а окончателно решение за ограниченията в София ще бъде взето утре на заседание на областния щаб. Да, ще проследим новините в днешния ден, а както ви казах, в минутите след 8, доктор Данчо Пенчев, директора на РЗИ София, ще бъде наш гост. Може да задавате вече въпросите към него за всичко това, което от събота ще бъде забранено. До кога, в какъв срок, съгласни ли сте с въвеждането на тези мерки, закъсняха ли те според вас? Пишете на нашата Facebook страница. В тази връзка, вече ви казах, е и анкетата ни за днес. Трябва ли не само в София да бъдат взети подобни мерки? Знаете, в момента политиката е всички тези решения да се взимат на локален принцип, така че и други области също взимат тези по-крути мерки, но трябва ли да има и национално решение? Питаме ви, така че отговорете ни, коментирайте и задавайте въпросите си на нашата Facebook страница Деня започва. И още от данните с разпространението на коронавируса. Хода на заразата в вчерашния ден набеляза най-мрачните резултати от началото на пандемията до сега. Третата вълна на COVID-19 продължава да настъпва. 27 области вече са в червената зона. Единственото изключение за сега е област Търговище. В 5 региона заразените са над 600 на 100 000 души. Натискът върху болниците расте. В болницата в Гоце Делчев свободни места няма. Няма и възможност да бъдат разкрити нови. Сандански и Петрич също. В Разлог има 10 свободни легла. В момента са 100% нашите COVID легла запълнени. Те са 14 цялата болница. Ако дойде някой, ще го караме да чака. Или пък ще го насочим към другите болници. Всеки ден се качват заболелите и не виждам как ще спрат, докато не си стигнат своя връх. Аз го очаквам до това връх след една седмица и след върха следва обаче плато. Няма слизане надолу. Бургас има най-много заразени на 100 000 души. Вече над 720. Над 90% от капацитета на болниците е запълнен. Наблюдава се едно нарастване на броя на случаите, като то нараства, имам чувство, че лавинообразно. Всеки ден са повече от предния ден. Областният щаб обаче не успя да вземе решение за налагане на по-драстични мерки. Имаше много за и против и имаше много доводи, които
бяха свързани с това дали ще бъде гарантирано заплащането на тези служители, които ще бъдат освободени. Така или иначе в петък ще бъде взето решение. Скок на заразените във Враца. Натискът върху болниците в региона вече е осезаем. Освен от завишения пациентопоток, прави впечатление и утежнената клинична картина на пациентите. Разкрихме допълнителни легла на два пъти. Проблема не е в леглата. Проблема е в персонала, който ще обслужва. Само едно свободно интензивно легло има във Варненска област. Единствената болница в Шумен вече е над предела си и болни се налага да се извозват до Варна. От три седмици в Добрич и Бълчик няма свободни реанимационни легла. Единствените шест, с които разполагат, са заети. В Карлово и Сопот COVID-отделенията са запълнени. Пациентите се пренасочват към Пловдив. Преобладават млади пациенти. Имаме пациенти понад 20, 30, основно 56 години. Имаме включително и деца. И то с тежки форми на коронавирусна инфекция. 26 от 30 интензивни легла в Хасковско са заети. Болницата в Свиленград не може да приема повече пациенти. Реорганизират се и двете болници в Ямбол. Почти 90% е заетостта на леглата. На този фон продължава да има и проблем с доставката на ваксини. България и още 5 държави, членки на Европейския съюз, поискаха коригиращ, по-справедлив механизъм в доставките и разпределянето на ваксини в общността. От Виена, където се събраха на среща под домакинството на австрийския канцлер Себастиан Курц, лидерите на Австрия, Словения, Латвия, Хърватия, Чехия и България призоваха доставките на ваксини да стават съобразно договорените от Европейската комисия и фармацевтичните компании количества, едновременно и на базата на квотите, съобразени с населението в отделните държави. На двучасова среща шестимата лидери, сред които и българския премиер Бойко Борисов, призоваха ваксините в Европейския съюз да бъдат разпределени съобразно механизма, прието от Европейската комисия през юни миналата година, на база квоти, съобразно населението на страните членки. Европейския съюз наистина трябва да намери решение и председателят на Европейската комисия и на Европейския съвет искат една система, която да е справедлива за всички страни членки, а не в една страна да има повече дози, отколкото в друга. Заради по-гъвкавата система сега, някои страни си доставят ваксини по-бързо от други, което води до огромни вакцинационни диспропорции в Европейския съюз, предупредиха лидерите. На Европейския съвет, съвет на 21 май, аз, канцлера Курц, колегата Янша, Бабиш, сме гласували за пропорционално на глава от населението да бъдат разпределени ваксини. И темата е приключила за нас. Премиера Борисов напомни, че страните членки, включително България, са инвестирали в разработването на ваксините и всички трябва да получават ваксини на два принципа, съобразно квотите на всяка страна и едновременно. Ние не сме надзорен орган, който да следи как се разпределят ваксините в Европа. Казват на коя дата изпращаме самолет или идва тир с ваксините. И ние ваксинираме. И нека да добавя, ние не искаме някакви подаяния да ни се направят. Защото България е инвестирала в разработването на ваксините. Откъде на къде сега ще имаме таблица на класиране. Изкривяванията в разпределението и доставките на ваксини води до това, че страни като Малта имат три пъти повече ваксини съобразно размера на населението и в сравнение с България. Целта ни беше до юни тази година до 70% от населението на Европейския съюз да бъде вакцинирано. В момента нещата не изглеждат така, защото принципа на разпределение на ваксините се промени по пътя на реализацията на тези доставки до отделните страни. Да бъде върната справедливостта в разпределението ще бъде обсъдено на видеоконферентна връзка утре с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на съвета Шарл Мишел. Ние не искаме през юни да бъдем в ситуация, в която ще имаме страни в Европейския съюз с 30% вакцинирано население, а други с 60%. Решението от миналата година за квотно разпределение на ваксините беше променено с по-гъвкава система, която отчита епидемичния натиск, за да могат страни с повече болни да си набавят повече ваксини, ако други се откажат от своите.
Недостатъчното ваксини са едната гледна точка и единия проблем, а другия е притеснението, свързано с страничните ефекти след поставянето на ваксина. Европейската агенция по лекарствата разследва дали отделните случаи на тромбоза при пациенти в страни от Европейския съюз са вследствие на вакцинацията с ваксината на AstraZeneca или са в съвпадение. Това заяви на пресконференция директорката на Европейската агенция по лекарствата Емър Кук. Пандемията от COVID-19 е глобална криза с опустошително въздействие върху социалната сфера, икономиката и здравеопазването и огромно бреме за здравните системи на Евросъюза. Ваксините срещу COVID-19 помагат за защитата на хората от болестта, особено на медиците и на уязвимите групи, като възрастните и хронично болните. Това е много важен аспект в процеса на оценяване. Докато разследването продължава, ние оставаме твърдо убедени, че ползите от ваксината на AstraZeneca в предпазването от COVID-19 и намаляването на риска от постъпване в болница надхвърлят рисковете от странични ефекти. Притеснението от странични ефекти има и в нашата страна, след няколкото случаи и на смърт. Малко по-късно ще погледнем към друг такъв в Благоевград от последните дни, където също жена почина, след като и беше поставена ваксина. Мнението на близките и на здравните власти, малко по-късно в нашето предаване. Неведнъж сме ви питали за вашето мнение по тази тема, свързан с ваксините. И сега може да го кажете на нашата Facebook страница и да задавате вашите въпроси. Включително и към доктор Данчо Пенчев, който днес ще бъде наш гост. Това е директорът на РЗИ и София, който пък ще питаме има ли достатъчно доставки, кога се очакват те всъщност и как ще бъдат разпределени ваксините, защото както сме ви показвали в нашия ефир, имаше и много опашки с зелените коридори, пък електронната система пращаше хора да се вакцинират на места, където това не се извършва. Личните лекари също се оплакаха от това, че няма достатъчно ваксини. Та ще има ли нов подход в разпределението? Ще го попитаме малко по-късно. И отново към нашата Facebook страница и въпросът днес. Трябва ли да се въведат противоепидемични мерки в цялата страна още от събота? Георги Кирков пише, естествено, че трябва да се престане с коментари, трябваше онова, трябваше това. По цял свят никой не знае точната формула за борба с този вирус. Александър Георгиев коментира, сигурно сме единствената държава в света, която е с затворени болници, но с отворени ресторанти. Всъщност, затварянето на ресторантите е едно от нещата, които се предвижда. Велизар Иванова, не трябваше да се отваря. Пълен локдаун и здраво задължително вакциниране, пише тя. Знаете, вакцинирането продължава да бъде доброволно не само в нашата страна, но и навсякъде по света. Казах ви вече мненията и на Милен Билчев и Боб Николкин, според които вече са закъснели дори тези мерки. Да видим как върви гласуването до момента, въпреки че доста малко време е минало, както обявихме нашата анкета. Очевидно, въпросът ви интересува и започнахте вече и да коментирате, но и да гласувате. Повечето сте за това да има национален принцип, национално решение още от събота, а не само на локален принцип да се взима такива решения, например само за София, да бъдат въведени тези мерки. Малко по-късно отново ще обобщим данните от анкетата ни. А сега още един сюжет от новините по света и у нас. Разкрито беше производство на фалшиви парични знаци на територията на висше учебно заведение в София, съобщиха от прокуратурата. Откритата сума е 4 милиона долара и 3 милиона и 600 хиляди евро. Работата по случая започнала преди няколко месеца след постъпили сигнали за лица, занимаващи се с печатане на фалшиви пари. Претърсени са три адреса в столицата, където са открити внушителни суми фалшиви пари, фотоплаки, акцизни бандероли. Открита е и самата печатарска машина. Представлява помещение тип хале, разположено на територията на едно висше учебно заведение. Веществените доказателства, които са иззети, наистина говоря за една сериозна престъпна дейност. Има данни, че става дума за международна престъпна група, но за сега задържаните са двама – мъж и жена, които са работили като печатари. Те получавали 10% от стойността на поръчката, която са изпълнявали. Имаме данни, че те са част от по-сериозна схема, която е свързана с трафик на конкретните неистински пари към Украйна.
говорейки за доларите, включително и за еврото, за Западна Европа. Според МВР били са нужни специални технически умения за работа с машината и не всеки печатар би могъл да работи с нея. Към настоящия момент няма данни дали ръководството на учебното заведение е било наясно с тази извършвана престъпна дейност. Ректорът на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков потвърди, че на територията на университета е извършена проверка. Нашите колеги присъстваха на направените огледи, като не бяха открити, поне доколкото имаме информация, никакви незаконни и нерегламентирани действия. Ректорът допълни, че помещението с печатницата е било отдадено под наем на отделно дружество, а в учебното заведение няма човек на трудов договор с инициалите на задържаните. И сега трябва да погледнем и какви са температурите в този час навън, за да може пък онези от вас, на които им се налага вече да тръгват за работа, например, да са подготвени. Павлета Терезийска отново в студиото. Здравей! Добро утро отново. Да, с малко по-конкретна информация по отношение на температурите тази сутрин. Към 5 часа бяха над нулата в цялата страна. Най-висока температура 8 градуса в Добрич, 2 градуса в София, обаче в Плевен около 3. По отношение на обстановката през изминалата нощ и количествата валежи, които бяха отчетени в страната, в Шумен 8 литра, в Русе 4 литра, но най-много е в Стара Загора, където през изминалата нощ са паднали 10 литра на квадратен метър валежи. Също така, доста ветровито време тези дни в страната. През изминалата нощ поривите на вятъра в Кнежа достигаха 15 метра в секунда, в Пазарджик 19 метра в секунда. Доста ветровито беше вчера и в столицата, а също така и в Пазарджик. Виждаме обаче, че това не е края на застудяването и на валежната обстановка. Да, точно така. Ще помоля колегите обаче да върнат предишната карта по отношение на валежите, които исках да ви покажа. Доста динамично се очертава времето от тази седмица. Средиземноморски циклон донесе дъжд, сняг и силен вятър в страната още в понеделник. И ако погледнем... Ами не можем да я върнем вече, но добре, видяхме. Там видяхме къде са и най-значителните валежи за последните 24 часа в северозападната част от страната. 48 литра в Враца, в Лом също така доста е валяло. 63 литра е отчетеното количество от понеделник вечерта до 5 часа тази сутрин. Това е сумарния валеж. В Монтана 42 литра и 44 в Кнежа, ако не съм го споменала. Вече виждате, че отмина и първата, макар... Искам да подчертая и малко подранила грамотевична дейност за сезона. И както личи вече ето тук на тази графика, най-много бяха грамотевиците в следобедните часове. Отначало в западната част от страната, вече по предвижването на атмосферния фронт на изток. Към вечерта, ето тук виждате в червено, във вечерните часове прегърмя и на изток. Да, доста нетипично за този сезон. Нека да си кажем, да. Ти подчертая това, че но ще продължават ли да вали. Между другото, грамотевиците Тевична дейност, казваш, но имаше и град в Стара Загора, например, тук в Младост, валя градушка. Да. Случва се, март месец не е изключено да има и такива явления, въпреки че наистина те не са обичайни, но променливо, типично мартенско време с чести промени, както в температурите, така и в цялостната обстановка, и облачни, и по-слънчеви дни, редуващи се също така и топлите, и студените дни. Така че сега можем да погледнем какво се очаква за днес. Има ли обявени кодове за някакви предупредителни по-скоро, да, за опасни явления? Пореден ден, в който ще покажем ето такава карта с предупреждение за опасно време. Днес ще продължи да вали и дъжд, и сняг. А предупреждение за значителни количества е в сила, както виждате, в Централна и Северна България, в североизточната част от страната също, но там в комбинация и с силният северозападен вятър ще има условия и за преспи и навявания. Код жълто за опасно силни пориви на вятър е обявен днес и в западната половина от страната и в Дунавската равнина. Така че днес този код, както виждате, е за валежи от дъжд, сняг, но също така и за доста силен вятър. Предупреждението е към всички ни, наистина и за пешеходците. Нека да се оглеждат. Между другото, след малко в социалните мрежи ще покажем с Румени, ще коментираме за това, че и падналия нов сняг, и този силен вятър отново изпочупи клонове, наклони на дървета, така че наистина бъдете внимателни. И като шофирате, свързано с поледиците рано сутринта. Да, точно така, тъй като температурите бяха сравнително високи, валеше така наречения мокър сняг, който е доста тежък и наистина създава опасност за щупени клони да има.
също така скъсани електропроводи. Определено и пътните настилки, разбира се, при тези условия няма как да бъдат... При зимни условия трябва да се шофира, разбира се, да бъдем много внимателни. Обаче, за разлика от вчера, добрата новина е, че днес все пак има някакъв шанс. Ето тук, в югозападната част от страната и слънцето да се покаже. Завиждаме на Благоевград, Сандански. Да, така че там и, както виждате, и дневните температури ще са малко по-високи в сравнение с тези в останалата част от страната. От 5 градуса в Благоевград, 9 в Сандански, но пък в столицата 3 градуса. Но в комбинация и с северо-западния вятър, със сигурност усещането ще бъде за доста по-студено от действителното време. Показваме и различни снимки от социалните мрежи, а и не само на снежната обстановка, която ще продължава, може би, до кога? А поне до четвъртък в нашата страна валежите ще продължат, макар че вече ще са на по-малко места. Промяна в посока на повишение. Обаче предстои при температурите. Ето както виждате, те започват да се повишават. Но утре и в четвъртък ще са все още по-ниски от обичайните за средата на месец март. Поне за почивните дни го поръчваме малко по-топло времето, доколкото виждаме с максималните температури. Така е, да. Не много, но все пак е поносимо. Но да се върнем на снега. Да. Сега ще ви покажем едни зрителски снимки, които са ни изпратени от Милен Младенов. Виждаме снимки от заснежена Монтана и парка Монтанезиум, които ни изпрати Милен Младенов. Кадрите са заснети по време на миналата валежна обстановка, но и тези дни там не беше по-различно. И още веднъж, да кажа, количеството на валежите, които паднаха от понеделник насам в района на Монтана, отчетеното количество до 5 часа тази сутрин е 42 литра на квадратен метър. А вие също може да ни изпращате вашите снимки или пък любопитни видеа, свързани с времето, на времето@bnt.bg, а също и на Facebook страницата на Денят започва. Точно така, ще ги покажем, пратете ни ги и на нас, както ви е удобно, но ето още такива красоти зимни, на които все още може да се радваме. Да, март месец, често можем да виждаме подобна картина. Зимен месец, до някъде, нали така? Все още. От събота. Да, да продължим с снега тогава, като имаме ли още да, такива неща. Да, сега малко към социалните мрежи и понеже говорим за сняг, наистина тези дни не можем да кажем, че поне в равнината част от страната се натрупа така голяма снежна покривка, но погледнете какво се случва в Северна Америка. Представи си, една сутрин тръгваше за блок, сутрешен блок, отваряш вратата и пред теб е ето това нещо. Тоест, малка стена, да малка кажем. Малка стена, обаче от сняг. Да. Така че... Да. Не желая да си го представям. Нали? Да, също не мисля, че е нещо приятно това, но пък определено и любопитно колко да. Много сняг може да падне. Това е в щата Уайоминг в Съединените американски щати. Продължаваме с снега, но този път на снимки ще видим снимки от Австрия и то много любопитни. Да, ще помоля колегите вече да заредат първата снимка. Как нараства снежната покривка тези дни в община Милтенберг, точно така са снимките от Австрия. От събота насам как нараства снежната покривка. В продължение на 4 дни в неделя е била 26 см. Мисля, че това е неделя. В понеделник 46 см. Така, и сега ще видим вчера каква е била картината, където снега вече е достигнал 83 см. Но забележи, и днес след обед в Австрия и Швейцария отново ще има временно по-интензивни снеговалежи, така че тази картина, вероятно, утре ще изглежда още по-различно. Добре. Доста се понатрупва. Това вече е сняг. Нашето тези дни не е чак такова положението. И още нещичко можем да покажем за финал. Ами за финал. Нещо приятно и доказателство, че няма нищо по-хубаво от лошото време. Пример, как децата умеят да се забавляват навън. Те най-вече. Дори при всякакви метеорологични условия. Най-вече те в Локва. Това е любим сюжет на всяка една майка. Знае много добре. Да. Познато име. С един поздрав така се разделяме. Толкова от времето и социалните мрежи, свързани с метеорологичната обстановка. След минутка започват и спортните новини с Иво Бързаков. Сряда, денят започва. Спешни мерки в София заради ръста на заразени с коронавирус. Ще успеят ли властите да овладеят натиска върху здравната система? Гост – директорът на столичната здравна инспекция доктор Данчо Пенчев. След София и Бургас затяга мерките.
наживо. Ще издържат ли болниците в града с най-висока заболеваемост от COVID-19? Кой ще гледа децата ни, ако затворят детските градини? Какви са трудовите ни права в условия на пандемия? Как ще гласуват сънародниците ни зад граница и ще стигнат ли изборните секции? Здравейте, уважаеми зрители! Отново ви напомням, че докато сте си вкъщи и ни гледате, за което ви благодарим, може и да отворите нашата Facebook страница, Деня започва, БНТ, и да гласувате в днешната ни анкета. Питаме ви, трябва ли да се въведат противоепидемични мерки в цялата страна още от събота? Очакваме вашите коментари по темата, освен на гласувания. Светослав Анев, трябва да, трябваше още преди две седмици да бъдат затегнати мерките, смята той, и през есента видяхме, че това има ефект. На друго мнение обаче е Ани Монева. Не, който го е страх да се стои вкъщи с противогаз за най-сигурно. Защо аз и семейството ми да сме длъжни, да сме заложници на страховете на други хора? И така нататък, и така нататък. Ако учениците от начален етап бяха останали вкъщи, смята Детелина Тарашева, до средата на февруари, сега положението щеше да е друго. Само да кажем, че така не се случи предложеното масово тестване в училищата на учениците, поне в по-горните класове, за да имаме ясна представа всъщност наистина доколко се разпространява вируса в класните стаи. Така или иначе, поне здравните власти за сега казват, че наистина има доста заболели и деца и вече, за съжаление, са в болница. Положението никак... Това е, може би, продължение, някаква мутация вече на вируса, така че... Да. Да видим и гласуването и ще тръгнем вече и към другите теми. До момента... Да кажем, 75 на 50, доста са различни, разделени мненията, да, по тази тема. Само 25 гласа ги делят. Така, само 25 гласа, да. Не е категоричен... Вота, да, до момента, вота от представителната ни извадка. Напълно нормално има тук здравен аспект, има и икономически. За това ще говорим и малко по-късно в предаването. Така че питайте, задавайте вашите въпроси. Васил Детелинов, нашия редактор, следи всичко, което ни пишете. Хайде сега да отидем вече към сюжетите, които приготвихме в социалните мрежи. Нещо, което видяха немалко хора в групата Завлясно в София, тази публикация, Николай Герчев. Пише той, иначе сме голяма работа, голямо его, лежим на историята и лаврите, срамота, господа, това не вие бащиния или бъркам, мръсотията въобще няма да я коментирам. И показваме снимките. Изпочупените прозорци в ректората на Софийския университет. Не са се щупили сами, очевидно е. На някои от така самопречили или не знам какво можем да коментираме в тази ситуация. Ами той по дограмата се личи, че е доста похабена. Тук не е пипано с години. Все пак сградата така е запазила автентичния си вид. Но действително поне някакви освежителни ремонти биха могли да отпуснат, да, така от учебното заведение. Трябва. Знаем, че в отделни факултети такива ремонти вече започнаха да се случват, защото на много места наистина и там нещата не стояха никак добре. Но тук определено според мен става дума и за вандалска проява. При всички положения, каквото и да е... Да, хвърляни са камъни. Трябва да бъдат взети мерки, да бъдат сменени тези прозорци. Немалко хора минават, оттам гледката най-малкото е неприятна. Да не говорим, че може да има и някаква опасност. Както и преди малко Павлета каза, и днес силни ветрове се очакват. Тези прозорци като нищо могат още повече да паднат и да се щупят. Добре, ще проследим това и като сюжет и до кога ще бъде подобно положението. Дано да обърнат внимание, действително. Дано да обърнат внимание и да обърнат внимание и шофьорите къде и как карат. И отново в групата. Кирил Кирилов. Да, забелязано в София. Това мисля, че беше в насрещното в Владая. Пътя към Перник, да, да, Владая. Потенциален убиец, спор няма. Така през годините се нагледнахме доста такива шофьори. Сега имаше и коментари, които защитават шофьора. Може да не е видял маркировката, може да не е да се объркал, но така иначе, тръгвайки вече в насрещното, ти, разминавайки се вече с няколко автомобила, трябва да си наясно, че си в насрещното. Дори да не си от този район и да идваш на гости на някой. Но опасно шофиране, предпоставка, да, за сериозно пътно-транспортно происшествие. Ето тук, от тук прави грешката, самия смотно начало на клипа се вижда. Имаше възможност дори на няколко места най-малкото да опита да се върне. Да, да, да. Не го прави, пуснало е аварийните си светлини. Това по никакъв начин обаче не помага.
А особено с валежната обстановка вчера, виждате и мъгливото време. Добре поне, че останалите шофьори са... Не, със сигурност спестява някой друг километър. Може би е местен. Знаем, че такива тарикатлъци, така свидетели сме на... Аз не знам какво спестяваш, така или иначе минаваш от този път, само че в насрещното. Но има някаква логика според човека, най-вероятно не знаем. И още нещо, което може да ви покажем подобно за... Да, публикацията, да, абсолютно по темата. Аз вчера така бях повече на автовълна, така да се каже. Макар и от 22 февруари, видяно във Враца. По същия начин спряно в насрещното. Виждаме отново така един луксозен автомобил. Знаем, че така народопсихологията ни е, когато българина се качи в хубав, голям, мощен автомобил. Повечето неща са му позволени. Ето... В кавички позволени, да, разбира се. Изобщо не е позволено. Но това е абсолютно идентично на това, което видяхме току-що в платното за Владая. Само, че в градски условия. Да, много ми се иска. Ние показваме такива сюжети. Интересно ми е наистина какво би било обяснението и оправданието на шофьорите. Аз ще ти кажа, спрях за 2 минути. За малко. За малко. Да си купа цигари или кафенце. Нямаше къде. Да. Освен на светофар, че в насрещното няма никакво значение. Ами, в тази ситуация, между другото, аз видях миналата седмица в София, пък как една патрулка много добро впечатление ми направи. Видя подобен на таксиметров шофьор, който на всичкото отгоре беше и на велоалея. Спрях и просто го губих. Без оправдание, че чака там клиент, защото той се опита нещо такова да обясни. Може би така трябва да се действа в момента, в който се види човек веднага да си получи и глобата, за да знае, че не може по този начин да се постъпва. Винаги има обяснение, но то не е достатъчно. Отиваме в Плевен. Иванов Мартинов ни публикува тези снимки и разказва в Плевен, както вече казах, се случва ситуацията, разкопаха и така ще си остане единството място за пресичане. Да. На прелеза под... Не видях под стария път. Да, не знам точно, но така или иначе... Да, Строгози, да. Трябва да станеш на магар, отивайки на работа. Контрол 0 в качество българско. Просто, ако нещата са окей, няма да, казваме, да се казваме България. Ето ги и снимките. Ремонти на много места се правят в момента. Въпросът е кога настилката, било то тротуар, пешеходна пътека, каквото ще да се възстановява. Знам задължението на всички дружества, ВИК, няма значение топофикация, задължението по закон, каквото е било завареното положение в такова да бъде и след ремонта. Само че, ето, каква е ситуация. Може би са си оставили нещо, има да довършат примерно. Да, то винаги има. Но ето, виж, оставили са плочки, можеш да стъпиш, да прескочиш. Пак имаш вариант, при който да не се изкалеш съвсем. Ако си в добра физическа форма, още повече. Да, ако си добра физическа форма. Да, няма никакъв проблем ако за това. Ако си майка с количка или възрастен човек, това определено ще затрудни преминаващия. Той за всеки ще е неприятно преживяване, особено в тъмната част на денонощието, ако мине оттам. Ето още един такъв сюжет. Тук вече от Бургас, доколкото разбирам. В Бургас. Е, тук сега виждаме, че стои багера. А, не, колата е бургаска. Казва ти, че е от Пловдив. Това така е в Пловдив. Аха. Да. Ми доста, доста интересно. Публикацията на Светослав Бакалов. Да. Да, действително, защото са му оставили островче. Сега, тук малко ремонт правят, както пише тук, там. Поне в 80% случаите има предупреждение, че се извършва ремонт. А може би, ако е забелязано в Пловдив, този бургазлия, който е дошъл на гости на свои роднини, не е знаел, но виж как все пак са му оставили така островче. Само да кажем, но че няма излизане. Понякога наистина това, което се публикува в социалните мрежи, има своя резултат. Продължението. Ето, махнате вече снимката. Малко по-късно в коментарите виждаме, че Светослав Бакалов е публикувал отново тази снимка. Махната е колата. Островчето за минус се стои. За Бургас. Да, за минус е за Бургас. Видял е в Пловдив красотите, заминал си е човек, островчето все още е там, може би вече и то ще бъде примакнато, ако проследим по-нататък как ще се развие ремонта на тази улица. Но му трябва впечатление, че има и снежец леко, въпреки че онзи ден, когато валя, леко побеля в Пловдив, така че... Той на това се радва в Пловдив, както сме коментирали с теб. Там нямате много снеговалеж. Да, малко, малко, но все пак виждате... Като цяло горно-тракийската низина, да. Така е. Добре. Няма как и днес да се разминем без това да ви покажем сюжети, свързани с, за съжаление, замърсяването на околната среда, неща, които на всички ни правят впечатление, всички се възмущаваме, само че какво правим за това, не се знаем. Иглика Стоилова, иронично, край реката редят се буклуците в групата Видяно в Перник, покрай Струма. И някъде тополи на други места, да. Буклуци.
доста иронично, но наистина тези бокуци някой там си ги е свалил и си ги оставил. И след това реката ще ги повлече, след това ще станем свидетели на поредното плаващо сметище. Все неща, които показваме, както казах, се възмущаваме. Ето, но... Инка Аврамова, извинявай, Христи, да прекъсвам. Ние създаваме средата, средата създава нас. Много точно правилно така го е написала. Така, показваме това. Тук е някакъв търговски център, нещо, някакъв магазин може да, би. Да, това е един от големите хипермаркети, в които може да се пазарува, но наистина, където и да е, аз съм сигурна, че на много други места, ако покажем, без да кажем къде е мястото, хората могат да си го познаят. За съжаление, това не се вижда само в случая в Перник. Добре, с още някои неща ще продължим сега. Докато... Имаме ли време? Имаме. Да, това е от вчера ми хареса, гледка през прозореца. Стоимен го е публикувал. Това, което ми направи впечатление, последния сняг. С намигване, аз не мисля, че ще е последния. Някакси... Дали? Видях, че и Павлета ти показваше доста така заснежени региони. Да, да. Снега, знаете, продължава. Без да се правя на, така, на синоптик и на голям пророк, но имам такова странно усещане, че и април месец ще има така един-два дни с преваляване. Сега, Румене, говорили се така, ние се надяваме вече на слънце. След такава мека и топла зима, винаги някакси има някакъв баланс в природата. Ще кажем на Павлета до края на седмицата да провери април месец далече. Разбира се, не можем да кажем април месец какво ще бъде времето, но се надяваме, че пролета все пак ще дойде. Само да отбележим, че снимката е квартал Суходол. Да. Красива зима. Надеждата, че е последния сняг, за да има топло време и слънце, защото пък знаем и сме го поставили много пъти като тема. Немалко хора заминаха за Африка и за така вече любимата дестинация Танзания, Занзибар, за да си почиват, красива гледка, хубави плажове. Само че не стига, че най-добрата в момента е най-търсната дестинация. Там хората започнаха да се чудят къде е президента на Танзания, Джон Магуфули. И това, че него не са го виждали вече повече от две седмици, поражда много въпроси. Държавният глава не се знае къде е местонахождението му. Има спекулации дали е заразен с коронавирус или не. Наистина слуховете за здравословното му състояние се умножават. Вижте. Възможно ли е танзанийският президент, който заклемяваше световната паника заради пандемията от коронавирус, сам да се е заразил с COVID-19? Спекулации, така властите наричат твърденията на опозицията, че Джон Магуфули е тежко болен и се лекува в Индия. Проверка на Reuters показа, че лице с името на държавния глава не е влизало в Индия и в тази посока не е имало полет на медицински самолет от Източна Африка след 1 февруари. От Световната здравна организация продължават да настояват Танзания да предостави реални данни за заразата с коронавирус на населението й, но отказаха да коментират слуховете за състоянието на Магуфули. Какъвто и да е случаят с президента Магуфули, ние можем само да му пожелаем всичко добро, ако тези истории са верни. Уверяваме правителството и народа на Танзания в готовността ни да им помогнем. Здравето на президента не бива да се пази в тайна. Непреклонни са представители на опозицията, които напомнят, че двамата му предшественици на поста са пътували в чужбина за операции и това е било обявено публично. През последните дни полицията е задържала 4 души, които са разпространявали неверни твърдения за болни от коронавирус хора от управлението на страната, която доскоро привличаше туристи с уверението, че е свободна от COVID-зона. В средата на миналия месец вице-президента на полуавтономния танзанийски остров Занзибар почина, след като се разбра, че е бил заразен с коронавирус. Преди малко ви показахме с Румен различни сюжети, свързани с различни шофьорски неволи. Продължаваме с още една такава. Сигнали за неправилно облагане с данък МПС заваляха в община Русе. Заради невписана в аталоните еко-категория на двигателя, собствениците на автомобили трябва да плащат по-висока такса. В тази ситуация, за стотици шофьори в цялата страна, за да се поправи грешката, те трябва да си извадят документ от авторизирания представител на автомобила и съответно нов талон, което ще им струва около 100 лева. Преди 3 години Исмаил от село Голямо Враново си купил кола, втора ръка с еврокатегория 4. При смяна на собственик, тази еврокатегория, която пише тук, се получават при смяната едни звездички само. Исмаил обаче открил разминаването година и половина по-късно. Останал неприятно изненадан и сега се чуди дали си заслужава да ходи по институции да поправя грешката, за да внася по-нисък данък.
Навсякъде се плаща. Законодател е определил, че ако няма отразена екологична категория в регистрацията на превозното средство в пътна полиция на съответната областна дирекция на ОДИ на МВР, то тогава се прилага компонента екологичния, който за община Русе в момента е 1,32 и това ощетява гражданите. Колкото е по-висока категорията, толкова по-висок е и коефициентът, а отстъпката по-голяма. Ако има евро 3, при нас екологичния е 1,10, то е с 22%. Ако е евро 4 и същото не отразено на съответната регистрация на превозното средство, ще бъде ощетено с близо 50%. Откато се обясниха, че екологичната категория в талона най-често липсва при колите, регистрирани преди 2007 година и при по-новите, ако не е бил представен документ за това. То винаги в системи, във всичко има някакви обърквания. Пред Исмаил има два варианта. Да провери дали в регистрациите на КАТ се пазят данни за екокатегорията на неговата кола или да потърси авторизиран представител на своята марка автомобил. Документът ще му струва 60 лева. Имаме постоянно такива случаи. Документално ние можем да покажем на собственика и на данъчните власти как е бил произведен този автомобил, с какви норми на очистване на околната среда. След като Исмаил се здобие с документ за екологичната категория на автомобила си и тя бъде вписана в новия талон, няма нужда да ходи и в дирекция местни данъци и такси на община Русе. Данните се получават служебно от КАТ и данъкът ще бъде преизчислен. Ако сумата вече е платена, част от нея може да се приспадне от задължението за 2022 година или да бъде възстановена. Бургас последва примера на София и въведе нови противоепидемични мерки. Причината е, че градът е сред онези с най-висока заболеваемост от коронавирус. Към момента се забраняват всички културни и спортни мероприятия, с изключение на тези с международен характер, както и се увеличават броят на леглата в отделенията за COVID пациенти. Това реши областния противоепидемичен щаб. Готови ли са болниците в града да приемат увеличения брой заболели? Ще разберем сега от Илияна Цанова, която следи темата. Добро утро! Добро утро от Бургас, колеги. Намираме се пред COVID сектора в комплексният онкологичен център в Бургас. Област Бургас оглави класацията за брой заболели на 100 000 души през последните две седмици. Само през вчерашния ден бяха регистрирани рекордните 440 души. Това наложи ново затягане на мерките и принуди лечебните заведения да увеличат COVID леглата. В комплексния онкологичен център тук са разкрити две COVID отделения на два отделни етажа. Тук до мен тази сутрин е и управителят на лечебното заведение, професор доктор Христо Бозов. Добро утро, доктор Бозов. Ами имате ли в момента свободни легла за COVID пациенти? Все още имаме свободни легла. При капацитет от 40 легла, 32 легла са заети. Тази нощ колегите приеха 6 души. Ситуацията прилича ли на тази през ноември и декември, когато наистина имаше пик на заболелите у нас? Да, точно на тази ситуация прилича, защото през ноември и декември ние приемахме около 10-12 човека на денонощие. Сега за това денонощие също са приети 12 човека в нашето лечебно заведение. До момента имате ли случаи на върнати пациенти? Не, нямаме случаи на върнати пациенти. Последно приехме пациент от Айтос. Има пациенти и от други области на страната, така че ние приемаме всичко, защото все още имаме и капацитет. С колко легла в момента разполагате? COVID отделението е на два отделни етажа, нали така? Да, тук сме на четвъртия етаж. Тук имаме 16 легла. Тя ги разкрихме още в началото на месеца, а в края на миналата седмица разкрихме и на долния етаж, на третия етаж, още 24 легла, така че общо имаме 40 легла. Доктор Бозов, заради британския щам, хоспитализираните в момента повече млади хора ли са? Вие какво наблюдавате? Ами при нас има много широк възрастов диапазон. Най-възрастният пациент е на 91 години, а най-младият е на 27 години. Така че, за разлика от предишната вълна, тук наистина има едно подмладяване и все повече млади пациенти постъпват при нас. А как се справя персонала? Колко души се грижат тук за болните? Имаме постоянно през деня двама лекари.
две медицински сестри и двама санитари, а през нощното дежурство по един лекар и по две медицински сестри и двама санитари, които се справят прекрасно, защото те натрупаха опит още в предната вълна, във втората вълна, когато приемахме по около 120 пациента средно на месец. А налага ли се често да дават извънредни дежурства? За щастие не се налага, имаме достатъчно желаещи, има и много доброволци. Вчера назначих още трима доброволци на работа, така че по отношение на кадровия състав нямаме проблем към момента и всички дават всичко от себе си, макар че са доста изморени и изтощени, но това, което е нашият дълг като медицински специалисти, като лекари, ние го изпълняваме на 100%. Готови ли сте да разкриете още легла, тъй като вчера на 90% бяха заети леглата в Бургас, тъй като наистина заболеваемостта тук е доста голяма? Да, заболеваемостта постоянно се нараства, но нашите възможности са тези два етажа. Те са абсолютно автономни, отделени. Няма никаква възможност да се контаминират други пациенти. Така че на този етап разполагаме с тези 40 легла, но ако се наложи, ще увеличим с още няколко легла. Благодаря ви и дано да не се налага наистина ръста да бъде намален на COVID-болните. Благодаря ви. Областният щаб в Бургас предлага допълнително затягане на мерките от 20 март. Това включва всички молове, фитнеси, ресторанти и кафета да бъдат затворени, както и детските градини. Решението обаче ще бъде окончателно взето в петък на областен оперативен щаб. Това от Бургас, колеги. Благодаря ти, Елиана. Все още се обсъжда дали от понеделник подобни противоепидемични мерки да няма навсякъде в цялата страна и да се вземе такова национално решение, не само отделните общини и оперативни щабове да го взимат. Затова и анкетата ни е на тази тема днес, така че отговорете ни на този въпрос. А сега към един случай, който също следим. 54-годишна жена почина след осложнение от COVID в многопрофилната болница за активно лечение в Благоевград. 12 дни преди фаталния изход тя се е поставила ваксина AstraZeneca. Нейни близки твърдят, че преди това се направила и PCR тест, който е бил отрицателен. Какво още се знае за случая, ще ни каже сега Йорданка Бакалска. Добро утро! Добро утро! Починалата 54-годишна жена е от село Стоп, работи като учител в училището в град Рила. В края на месец февруари, по-точно на 26 февруари, заедно с още 4 свои колеги, тя се е вакцинирала с ваксина AstraZeneca. Около 2 седмици по-късно обаче жената започва да се чувства зле, има болки в гърдите и получава задушавания. Нейната племенничка веднага се обажда на телефон 112, изпратен е екип тук от болницата в Благоевград. Жената веднага е транспортирана в спешния център към многопрофилната болница. Прегледана е. Установено е, че е в изключително тежко състояние и е настанена за лечение в отделението по реанимация. За съжаление обаче, след няколко часа тя издъхва. И тук са разминаванията между версиите за причините за смъртта на близките и на служителите на болницата. Роднините на починалата жена са категорични, че тя е била в добро здравословно състояние преди да й се постави ваксината. Не е имала съпътстващи заболявания, дори си е направила PCR тест, който е излезнал с отрицателен резултат. Роднините са категорични, че причина за смъртта на иначе здравата по техните думи жена е именно поставената ваксина. От лечебното заведение тук в Благоевград обаче твърдят точно обратното. Тяхната позиция е, че жената е имала COVID-19 преди да й бъде поставена ваксината, така че в случая не може да се коментира, че има връзка между имунизацията на жената и нейната смърт. Чуйте какво казват и двете страни. В Дупница е направена ваксината. Се говори за AstraZeneca, сега не мога да кажа с каква ваксина е. Но ето не за колко, след 10 дни тя получава проблеми и за не, 24 часа тя почина жената. Всичко стана от ваксината. След ваксината тя как се чувстваше? Имаш ли? След тя преди 10 дни беше направила, значи на 26 февруари я прави първата фаза на вакцинирането и след 10 дни получава това нещо. За 4 часа. А кое, какво получи? Еми, отток на белия дроб, съсирване на кръвта, отделно имаше отток на червата, изобщо. Целият организъм беше засегнат. От тази веднага ли я приеха в болница? Веднага, да. Спешен център Благоевград и след това в реанимация. Благоевград пак. И там почина в реанимация.
Доколкото чухме, страдал ли от високо кръвно, имало ли? Не, тя имаше кръвно, но беше овладяно, не е била в последна фаза. А защо реши да се вакцинира? Защото тя е детска учителка и има повече контакт с деца, искаше да се предпази. Постъпва в тежко състояние. С единия дроп от скенера личи, че почти го няма. Значи увреден от ковида. Положителен тест, PCR и след това умира жената. Значи изключено е това да се случи от ваксина. Най-вероятно и не най-вероятно, мисля, че е така. Тя е била в инкубационния период. Тя е била заразена, но без симптоми. И много бързо след това се развива болестта. Това е втория смъртен случай на починала след осложнения от COVID-19 жена в рамките на една седмица тук в Благоевградската болница. Знаете, казахме ви вече, 43-годишна бремена в петия месец жена от Разлока почина в събота след осложнения от коронавирус. По случая от медицински надзор вече започнаха да извършват проверка. Очакваме съвсем скоро резултатите да бъдат готови и да стане ясно това всъщност е причината за смъртта на жената. И подробности като цяло за здравословното състояние и защо се е стигнало до фаталния изход и най-вече могло ли е това да се избегне. Благодаря ти, Йорданка. Чакаме отговори на тези въпроси и заради това, че толкова много хора започнаха в последните дни да се заразяват. Разбрахте вече, вирусолози казват, че и доста по-млади хора влизат в болница. Се предвижда и затягане на мерките. Затваряне на молове, ресторанти, училища, детски градини, фитнеси и всякакви културни мероприятия. Знаете, това предложи директора на РЗИ и София, доктор Данчо Пенчев, който ще бъде мой гост в минутите след 8. Именно заради покачващия се брой на заразени с COVID-19. Предлага се мерките първоначално да бъдат въведени за срок от 14 дни. Очаква се мерките да влязат в сила от събота за София и областта. Софи Цветкова включваме сега с повече подробности. Софи, ти се намираш пред един от търговските центрове в София, нали така? Добро утро, Хриси. Точно така. Намирам се пред един столичен търговски център. Решението ще бъде обявено на редовният брифинг в четвъртък. Това каза доцент Ангел Кунчев вчера след срещата в Министерството на здравеопазването. Какви реакции предизвика обаче предложението за затварянето на търговските центрове? Казвам добро утро на Ксения Баева, която е изпълнителен директор на известни магазини за спортни стоки. Как би се отразило едно ново затваряне на търговските центрове? Драматично зле. Реално още едно затваряне, трето подред, би било абсолютно непоносимо за огромна част от фирмите в бранша. Търговията на дребно е огромен бранш в България. Вие знаете, над 150 хиляди хора и техните семейства реално зависят. От приходите им зависят от търговията на дребно и това е трето затваряне, което ще доведе до невъзможност на повечето от фирмите да отворят отново. Миналата година по същото време беше първото затваряне, което означава пролетна колекция, абсолютно блокирана в магазините, затворени молове, не можем да продаваме, стоката е платена, хората стоят без работа, нямат приходи, няма адекватни мерки, които да подпомагат хората от затворените магазини. След което ни се случва абсолютно същото есента, когато идва новата колекция. Сега ни се случва същото, заплахата е тази, да затворим отново и новата пролетна колекция отново да остане нереализирана. Това за повечето търговци е абсолютно непоносимо. Реално това са разходи, които няма откъде да бъдат покрити. Така че загубите ще бъдат. За съжаление, имаме проблем с звука. Надявам се, че колегите ще могат да възстановят тази пряка линия, за да чуем наистина икономическата страна на нещата. Да погледнем през това време и към нашата анкета. Доста коментари предизвика нашия въпрос, който ви задаваме днес на деня започва БНТ, свързан с затягането на мерките. Трябва ли да се въведат противоепидемични мерки в цялата страна още от събота? Да видим как върви гласуването до този момент с да и не.
135 на 88. Повечето от вас смятат, че трябва да има затягане на противоепидемичните мерки и то не само на локален принцип. Отделните общини, както разбрахте, София и Бургас има такова решение. След малко ще обобщим и вашите коментари. Сега отново към Софи Цветкова. Получи се технически проблем. Така както казвахте, какви са загубите до момента? Ще повторя, накратко, браншът търговия на дребно изправен до стената. С заплахата за трето затваряне, загубите до момента са над 100 милиона лева по наши изчисления, единствено за членовете на Българската ритейл асоциация и то само за 3 месеца. Тоест, невероятно големи са загубите, както за фирмите, както за оборота, така и за печалата им, тъй като след едно бъдещо отваряне, целият пазар продава на изключително дълбоки намаления, много по-големи, отколкото предходен период, така че маржа на всички фирми е компрометиран крайно много негативно. Отделно, пазар на труда е изправен пред голямо предизвикателство с толкова много локдаун за една година, реално една година. Нивото на тревожност, в което живеят всички служители, които работят в магазините, е толкова по-високо от техния праг на търпимост, че работодателя е изправен пред реалната заплаха да работи с крайно стресирани и демотивирани хора, което със сигурност влияе допълнително негативно на резултата на фирмите. И финално, очаквате ли сега, ако бъдат въведени мерките от събота, дните преди това да има огромен наплив от хора в търговските центрове? Не, не очаквам такова нещо. Търговските центрове отдавна вече са позиционирани в главата на хората като крайно опасно място за посещение, което, разбира се, не е вярно. Така или иначе хора има отлив. Трафика ни е спаднал с повече от 50% спрямо предишни периоди, откакто живеем в COVID-криза. Благодаря ви. Отново напомням, че се очаква мерките за София и София област да бъдат от събота, а от понеделник евентуално и за цялата страна. Да, ще научим подробностите в минутите след 8 от директора на РЗИ София Данчо Панчев, който ще бъде наш гост. От кога ще влязат мерките в сила и какви точно ще бъдат те. Но това, което до момента коментира Софи с нейната събеседничка, въпрос винаги има и икономическа страна. Затова и днес ви питаме, освен дали трябва да въведат противоепидемични мерки в цялата страна, с да и не отговаряте, но онези от вас, които смятат, че не трябва да се въвеждат такива за цялата страна, естествено, гледат по-скоро към икономическата страна на нещата, за това, че много от хората са стресирани, бизнеси започват да губят средства. Продължавайте да коментирате. Ще направим и още един преглед малко по-късно в нашето предаване. Кратко прекъсване за реклама, а след това и важните въпроси, свързани освен с коронавируса и с трудовите ни права. Здравейте отново, уважаеми зрители. В този час започва брифинг на здравните власти, на представители на спешната помощ в София. Знаете за натиска, който има както към много болници в столицата, така и към спешната медицинска помощ. Така че очакваме да разберем как се справят спешните медици в тази ситуация и повече за организацията и свързано с противоепидемичните мерки. Нека чуем. За нас, за съжаление, не е много добро утрото, защото натиска към спешна помощ София вече стана много осезаем и тежък за нас. Ще ви дам една справка от 8-3 до 15-3. Това е точно една седмица, 7 дни. COVID-повикванията са 1482, което, уверявам ви, е безкрайно много на фона на тези сигнали, които по принцип обслужваме. В това време, понеже знаем, че се интересувате, в този период, 7 дни, децата са 129. Знаете, че има много хоспитализирани в болниците. За съжаление, вирусът се подмладява. И това трябва да бъде един сигнал за всички нас. Да погледнем наистина вече след цяла една година сериозно към мерките, които
са въведени така или иначе и които предстоят да бъдат въведени. И да имате предвид, че тази система, здравната система, въпреки че до този момент устоя на ръба на възможностите си, трябва някакси да бъде пощадена, защото хората са безкрайно уморени. Да не говорим колко са вече изнервени и колко в емоционален и психически план работим всички на ръба. Вчера гледах по новините на една от телевизиите един човек, който беше много възмутен, дори крещеше за това, че ще бъде глобен с 300 лева, защото маската му била под носа. Ами при предаване на въздушно капков път на тази инфекция, напълно безмислено да си пази устата, защото и носа му е достатъчна и да предаде, и да поеме вируса. Така че искаме да кажем на всички, моля ви, пощадете всички хора, които работят в здравната система. Наистина всички сме на ръба. Не можем да се справим с такъв тежък наплив. Моля ви, спазвайте мерките, пренаредете някакви приоритети за това, кое ви е съществено и кое ви е важно за известно време. Не е нужно всички да се бутаме в моловете, в ресторантите, в магазините. Кому е нужно това? Нямаме дрехи или трябва да напазаруваме за един месец напред? Какво трябва да се случи? Моля ви, пощадете ни. През цялото време, през тази една година, работим в пълна мобилизация. Колегите в почивните си дни, знаете това, сме го говорили, полагат извънреден труд, помагат, за да може да бъдем адекватни на повикванията, въпреки че става все по-трудно и по-трудно. Работим с около 25-30, могат да стигнат и до 35 екипите за София град, но това е крайно недостатъчно при данните, които имаме. Доктор Расина, началник медицински дейности в спешна помощ София, също ще ви даде някои чрезвичайни за нас данни. Добро утро! Към днешна дата имаме около 470-500 повиквания за едно 12-часово дежурство. От всички тези повиквания 50 пациента с COVID се преглеждат от нашите екипи и се оставят в дома. Между 30 и 40 към момента се хоспитализират за едно 12-часово дежурство. Извън болните, които се обслужват на място в техните домове и част от тях се хоспитализират, доста пациенти се обаждат и по телефона, за да задават различни въпроси относно симптомите, относно лечението, относно тяхното състояние или пък тези, които са си поставили първа или втора доза на ваксина, имат някакви оплаквания, също се обаждат да задават въпроси. Ежедневно обажданията, свързани с COVID-инфекцията, са над 100. Тоест нашите диспетчери в координационния център, освен че приемат всички повиквания, записват адреси и изпращат екипи, контактуват с пациентите, обяснявайки им, отговаряйки всъщност на въпросите, които те задават относно състоянието им. И в тази връзка също молим тези пациенти, тези хора, които може би една част от тях не са пациенти, просто са притеснени, да търсят личните си лекари за консултация, а не нас, защото просто ни заливат в момента, в който те говорят с диспетчерите, хора, които наистина имат нужда от спешна помощ, не могат да се свържат с нас и чакат на телефоните. Цялата система е претоварена, включително и колегите в болниците. Те също работят така на екзистенц максимума, така че наистина случва се от една до втора болница да се отиде максимум до трета на този етап. Молим се да не се случва друго, което вече сме го гледали.
Така че има, много е разбираемо, защото ако влезете в една болница, ще видите колко много хора чакат и докато линейката се придвижва, тези хора, които са отишли на собствен ход, биват хоспитализирани, които имат индикация за това, така че нормално е да се получават тези неща. Но ако всички заедно проявим наистина съпричастие и грижа към собствения си живот и здраве, както и живот и здравето на близките си, смятам, че можем да се справим и да не достигаме до тези много тежки моменти, които преживяхме октомври, ноември и декември миналата година. Да, това са надеждите както на здравните власти, така и на всички нас, да не се достига до онзи момент в края на миналата година, когато наистина за немалко хора нямаше място в болниците. Виждате обаче, предупреждението в момента е същото. Както всички ние да спазваме правилата, така и да не звъним на спешния телефон за всеки един случай, да се обръщаме и към личните лекари. Повече по тази тема и по-късно в предаването. Сега ще говорим обаче за това кой как контролира дължината на работния ден от вкъщи. Имаш ли право да се изключиш кога и как? За трудовите ни права в пандемията ще говорим сега с Тодор Капитанов, експерт по трудово право към КНСБ. Здравейте! Здравейте! Заличаването на границата между работния ден и свободното време, това ли роди пандемията? Не само. Пандемията роди както положителни, така и отрицателни неща. Едно от положителните неща е, че наистина стана приоритет здравето и живота на хората, както за работодателите, така и за работещите. Спомнете си, и аз занимавайки се в КНСБ, ежедневни сигнали от рода на ако може да си болен, обаче, щом не си умрял с извинение, трябва да бъдеш на работа. Сега въобще не е така. Така че това е една от положителните ефекти на коронавируса. Другото с разпределението на работното време в home office. Много са променливи границите. Човек не може да прецени, когато сам трябва да регулира работното си време, кога да почива, унеса в работа пред компютъра, храни се пред компютъра, почива пред компютъра, остава на работа след работно време, дори на вечер с семейството си, при положение, че е достъпен през всяко едно електронно устройство, дали той постоянно е на линия. Как това може да бъде избегнато? Това може да бъде избегнато, когато фирмите въведат своите правила за работа от дистанция, договорят се механизми чрез колективен трудов договор, там където има синдикални организации и разбира се всичко това уредено в закона. Това, че човек работи от дома или от някое друго място, съвсем не означава, че режимът на работа следва да бъде по-различен, отколкото в нормалната му работна среда. Но чисто технически може ли това да се случи, за да не се разчита на добрата воля на работодател? Разбира се, чисто технически могат да се предприемат всякакви мерки от изключване на мобилните устройства до административна рестрикция за достъп до имейли и подобни неща. Има ли такава практика вече някъде създадена? Практика такава има във Франция, където служителите след работно време имат право да не приемат обаждания. Така и в Германия, в една голяма фирма, където по административен ред са ограничени тези достъпи до електронните устройства, имейли и прочие. Разбира се, подготвя се в момента една европейска директива, която точно тези моменти ще регулира и тя трябва да бъде приета възможно най-скоро. Ще продължим с тези важни неща, които всички трябва да знаят, както работодателите, така и работниците, но малко и с зрителски казуси. Ето сега отново ще има затягане на мерките в столицата, реално които от понеделник хората много ще ги засегнат, например с оставането на децата вкъщи. Затварянето на училищата и детските градини означава, че един родител поне трябва да бъде вкъщи, за да си гледа детето. Да. Само че някои хора нямат вече отпуск. Или пък работодателя не ги пуска в такъв поради ред причини. Има ли начин да бъдат компенсирани с допълнителен отпуск или финансово? Ако си спомняте, миналото година по това време, през първият локдаун, същите въпроси се задаваха от всички работещи. Тогава отговори нямаше. Те първа се регулираха нещата. Сега в момента нещата са стоят по коренно различен начин. Вариантите за справяне в такава ситуация са два. Или да се уговори допълнителен платен годишен отпуск, или човекът работещият да излезне в дистанционна форма на обучение там, където е възможно, или другото е да ползва неплатен отпуск. Съветвам аз работодателите и работещите да не предприемат действия за съкращаване на работника и служителя, защото той не може да се възползва от всички мерки в момента, които държавата е осигурила. Или той трябва да бъде в неплатен отпуск и да не може да работи от дистанция.
Какво става, ако имаме, какви са мерките, които могат да се възползват? Те зависят от както взимната, така и индивидуалната воля на работещите и на работодателя. Аз ще изборя само няколко от тях. Те са доста, но първата мярка е мярката 60 на 40 или в дизайна и 80 на 20 за запазване на работните места и възнаграждението на хората, с която мярка, разбира се, още през миналата година се съхраниха над 300 000 работни места. Мярката за пазиме, която от тази година действа от 1 януари 2022, която чрез подкрепата на държавата, всеки работещ в фирма или институция, която е затворена поради локдаун, грубо казано, може да взима 75% от осигурителния му доход. Тоест осигурителния доход от предходната година. Така че това е една от мерките, тя се казва запазиме. Относно гледането на деца, в момента има съответната мярка родители в заетост, където в рамките на до 18 месеца всички майки, на такива, които им предстои да се върнат от работа или които си гледат самостоятелно децата, родители, могат да се възползват от детегледачка за гледане на дете до 5 годишна възраст и детегледач, извиняйте, като този детегледач съответно може да бъде роднина, безработен на съответното семейство. Само тази мярка е много важна е във връзка с въпроса, който ви зададох. Тоест трябва да се кандидатства към кого за тази мярка, за да не се осигури детегледач за детето? Всички мерки могат да се кандидатстват. Те са или в бюрото по труда, или в агенция по социално подпомагане. Относно гледането на деца в дистанционна форма на обучение, в момента също има такава мярка за помощ за семейства, за деца, които са дистанционна форма на обучение. Родителят няма как той пък да бъде дистанционно и трябва да ползва някакъв вид отпуск. Ако няма платен отпуск, той може да излезе в неплатен такъв. Ако има деца до 14 годишна възраст, според зависимост дали са едно, две или повече, мярката има подпомагане към него финансово, както ви уточнихте, в рамките на 610 лева, ако едно дете, 915 лева, ако са повече от две деца, или две или повече деца. Тази пък мярка се кандидатства към агенция социално подпомагане конкретно. Така че нека хората да се информират. Има изходи, има отговори, но най-вече не е добре да се прибягва към подобни мерки, ако могат да се уговорят взаимоотношенията между работодател и работник. Това още веднъж да го уточним, господин Капитанов. Може ли работодателя да бъде задължен по някакъв начин да даде допълнителен отпуск или това е въпрос на договаряне и добра воля? Това е въпрос на договаряне. Там, където има синдикати, разбира се, това се случва под формата на колективното договаряне, но иначе може да се договори индивидуално и наистина трябва да има взаимна воля и желание за спасяване. Помните си миналата година, първата реакция на работодателите беше директно да освободят хората, така че ако се пристъпи до такова и им се предложи прекратяване на договора, съкращение, уволнение или както ще да го наречем, нека хората предварително да се информират, да помолят и работодателите да се информират за всички мерки, които могат да запазят заетостта и доходите на хората. Казал се, за да имаме време да го коментираме, на немалко хора им се налага да бъдат под карантина. Дали защото са контактни лица на болни, дали защото се връщат от почивка и прочие. Да. Оплакването е, че се бави РЗИ, които трябва да ги освободят от карантина, за да се върнат на работа. Работодателя пък се чуди сега трябва ли работника след PCR-тест отрицателен да го приеме или не. Какво трябва да направят? Аз не съм сигурен дали РЗИ освобождава от карантина. РЗИ налага карантина, т.е. тя е за определени дни. 10 дни, 14 дни, 16 дни. Т.е. след като отминат всички тези дни, работникът няма никакви притеснения да се върне на работа, но нека задължително да се свързват с личните лекари, които издават болничен за времето на карантина, което оправдава отсъствието от работа на сами работещите. А имате ли сигнали за това, че работодатели задължават работници да бъдат вакцинирани, въпреки че знаем, че вакцинирането е доброволен акт? Да, има немалко случаи вече сигнали в тази част.
всички трябва да знаят, че ако някой бъде принуден да си поставя ваксина, това означава пряка дискриминация. Тоест, човек може да реши да не си слага ваксина или пък да си слага ваксина поради здравословни причини, поради религиозни причини или поради каквито и да е други причини. Това означава също, че ако не си смениш религията, примерно ако правим аналогия с ваксината, няма да идваш на работа или няма да ти повишавам доходите. И нали, това с религията не случайно правят този паралел. Нали, сигурно ви напомня на нещо, което се случва преди 500 години на наша територия. И когато говорим за модерното робство, ето подобни сигнали имаме предвид. Недопустими са наистина. Но, моля ви за кратък коментар, последно изречение. Може ли човек да откаже да бъде в хоум офис или пък да настоява да се върне в офиса, ако вече месеци наред има случай с цяла година хора са си задължени да работят от вкъщи? Ами няма как да откаже, понеже по време на локдаун работодателят има право с заповед да определи такъв режим на работа. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Много са казусите. Надявам се, че ви успявате да отговорите на тях, за да може наистина хората да са ориентирани в тази ситуация, в която и без това има достатъчно други неща, които трябва да знаят и да се запознават. А сега към един инцидент. Младежи се биха и стреляха в двора на училището в Дупнешкото село Яхиново. Прокуратурата разследва шокиращия случай на агресия между непълнолетни момичета. Подробностите за този инцидент сега от Антония Сокалинска. Добро утро! Добро утро, Хриси. Двора на основно училище Свети Свети Кирил и Методий в село Яхиново. Това е мястото всъщност, където в понеделник, малко след 20 часа вечерта, когато учебните занятия са приключили и тук започва да се стъмва, две непълнолетни ученички си устроили среща, която много бързо прераснала в кавга избиване. Разменят си шамари двете ученички, скубят се, малко по-късно се намесват и други две момичета. Но явно много от учениците в село Яхиново са знаели за организираната среща между двете непълнолетни момичета, които са се били тук, тъй като от разпространените в интернета видеа се вижда колко много други ученици е имало тук. И това, което наистина е шокиращо, е, че никой от тях не прави опит да разтърве биещите се момичета. Напротив, присъстващите дори ги мотивират, подтикват и така провокират с думи те да бъдат по-агресивни една към друга и боя да продължи. Освен това, на видеята се вижда и един мъж, който държи оръжие. Най-вероятно той всъщност е произвел изстрелите, които са се чули. По думите на кмета на село Яхиново, мъжът е бил с газов пистолет и пострадали от изстрелите няма. Двете момичета вече е ясно кои са. Още вчера те и родителите им са извикани в полицията. Специалистите от детска педагогическа стая са разговаряли с тях и работата ще продължи и за в бъдеще. Прокуратурата, районната прокуратура в Кюстендил също разследва случая. А ние ще останем в село Яхиново всъщност, за да научим повече подробности за двете момичета, на колко години са, имат ли други такива провинения. Наистина един шокиращ случай на ученическа агресия е примерът в село Яхиново. Наистина шокиращ случай. Тони, благодаря ти. Надявам се, че ще бъде отговорен на въпроса защо се е стигнало изобщо до тук и естествено повече да не се повтаря това, въпреки че е мода, която се снима в социалните мрежи, както разбрахме. Сега обаче към друга много важна тема, свързана с предстоящите избори. За тяхната организация в чужбина ще говорим в следващите минути с Иван Кондов, постоянен секретар на Министерството на външните работи. Здравейте, добро утро. Добро утро. Как върви подготовката за вота в чужбина? Подготовката за вота в чужбина върви по план, като Министерството на външните работи направи всичко възможно, за да гарантира правото на глас на нашите съграждани в чужбина. Знаете, може би вече, че са организирани 465 секции, което е безпрецедентен брой секции в 69 държави. За сравнение бих дал 2017 година, когато на парламентарните избори е имало 371 секции. Това са с близо 100 секции повече, отколкото на миналите избори, и то в обстановката на COVID-епидемия. Имаме най-много секции в Германия, 69 секции, като 7 от тях са под условия. Какво е то? Местните власти още не са дали разрешението за откриването на тази секция. Очакваме тази седмица да дадат. Ако се случи така, че да не дадат такова разрешение, за съжаление тези секции ще бъдат заличени от списъка. Имаме още секции под условие в Италия, две секции само. Но имаме и безпрецедентен брой секции в Испания, 53 секции, което в интерес на истината до сега не се е случвало.
имаме... Но там има и много наши сънародници. Там има много наши сънародници. Може би втората по големина общност след Германия. В САЩ, Великобритания и Турция са открити по 35 секции, но там, знаете, по закон са 35 за всички държави, които са извън Европейския съюз. Съответно, Италия имаме 25 секции с 2 секции под условия, както казах. В Франция 18, в Австрия 17, в Канада 13, Белгия 11 и така нататък. Но споменахте Турция, САЩ и Великобритания, да, заради ограничената в изборния кодекс, максимум е 35 секции. Само че нашите сънародници там възразява срещу това. В Великобритания го нарекоха тотална катастрофа, изборно бедствие. В САЩ дори пък смята, че трябва да се жалват и до ЦИК. Има ли начин това да бъде променено това положение? Не, в момента няма такава възможност. Това е заложено в изборния кодекс. Може би в бъдеще това трябва да, вече да се помисли. Но за момента в САЩ и в Турция има вече така опит от създаването на 35 секции. Като цяло там не очакваме някакви проблеми. Великобритания за първи път правим 35 секции с ограничение. Мисля, че нашето посолство е направило максималното, за да разпредели секциите най-добре по регионален признак, така че да няма хора, които да не могат да отидат да гласуват. Разбира се, винаги може да има недоволни. Ограничението в секцията обаче и притеснението е, че това ще доведе до струпване на българи в определена изборна секция, защото да речем е най-удобна. Това обаче пък ги поставя под въпрос дали местните власти ще го позволят това струпване и редене на опашки. Като цяло сме взели мерки, за да няма струпвания. Направили сме комисии в тези държави, където има ограничения от 35 секции. Сме направили по-големи комисии от 7 души, от 9 души, така че максимално бързо да върви процеса по гласуването. Надяваме се, че това ще помогне да не се получава струпване. Разбира се, ние разчитаме и на нашите съграждани да спазват местните правила, да спазват дистанцията, така че вярваме, че няма да се създаде проблем с местните власти. Трябва ли предварително наш сънародник, който реши да гласува, да посочи къде ще го направи? Не е задължително. Разбира се, тези, които са се заявили да гласуват, те вече трябва да гласуват в секцията, в която са заявили, че ще гласуват, докато другите, които все още не са заявили, могат да отидат в всяка една секция да гласуват. Казахте къде и колко секции ще има. Не сте кухали вече сроковете за разкриването на секции по места? Да, срокът беше 9 март. Така че заявленията, това беше срокът за подаване на заявленията. Между 9 и 13 март Централната избирателна комисия трябваше да определи секциите, като тя го направи на 12 март вечерта. Веднага Министерството на външните работи предприе всички действия, за да се издадат заповедите за определяне на секциите и списъците на заявилите да гласуват, които до 16 март трябваше да бъдат публикувани на нашия сайт, което вече е направено. Тоест и сроковете за гласуване също вече са изтекли, за заявка за гласуването в чужбина. Да, в тези секции са вече изтекли. Намирането на подходящи помещения, изобщо и предлагането на членове на секционни избирателни комисии и комуникация с посолства и така нататък, всичко това е свързано и с доброволци. Има ли достатъчно в тази ситуация? Да, намерили сме доброволци, както от нашите общности в чужбина, на които трябва да изкажа благодарност, защото наистина те се включиха много активно. Вече имаме предложени почти 2500 човека за членове на секционни избирателни комисии от нашите общности в чужбина. Отделно Министерството на външните работи е създало група от 260 доброволци тук в България, които да пътуват в чужбина, за да подпомогнат изборния процес и да участват в секциите. Тези доброволци вече се вакцинират, тези, които искат, разбира се, и сме подготвили заповедите за командироване. Като казвате вакцинират, но всички избори в поместа ще бъдат по правилата на страната, в която се организират тези избори. Точно така, да. Ние сме длъжни да спазим местното законодателство, местните разпоредби и ограничения, разбира се. Ограниченията. Ако в дадена страна има вечерен час или забрана за излизане от вкъщи, това категорично ли възпрепятства изборите? Има ли решение? Това са два проблема, пред които сме изправени наистина. Там, където има вечерен час, имаме опасенията, че изборният ден може да бъде малко по-кратък. Работим в момента с Централната избирателна комисия, за да намерим решение на този въпрос. Там, където има ограничения за излизане от града, за излизане от една област в друга, преминаване на една област в друга,
Там работим с нашите посолства, за да можете да издават съответните удостоверения, които да дават възможност на нашите съграждани безпрепятствено да стигат. Разбира се, ако местните власти го позволяват. А що се отнася до карантинираните лица или пък, както казах, ако има забрана изобщо за излизане от домовете в дадени страни, може ли да се предвидят и мобилни секции, подобни на тези, които ще има в нашата страна? За съжаление, такива мобилни секции би било много трудно да се направят в целия свят. Разбирате ограниченията като ресурс. Така че ние сме направили всичко възможно, за да гарантираме правото на глас, като сме осигурили и защитни средства за секциите, които са вече определени. Но, за съжаление, нямаме възможност да променяме правилата и ограниченията в приемащата държава. Там трябва да се съобразим с тях и там, където има, примерно, изискване за PCR тест, за карантина, при влизане, няма как това да го отменим. Няма как да отменим и карантината на хората, така че да излязат и да гласуват. Що се отнася до факта, че ще бъде католическия Великден? Знаем всички дебати покрай датата на изборите, когато тя беше посочена. Очаквате ли тук някакви проблеми, свързани с организацията? Имаме индикации, че някои страни може да въведат малко по-строги мерки по време на празниците. Тъй като имаше доста проблеми, това, което сме така наблюдавали, имаше доста проблеми по време на коледните празници с много движение на хора, така че предполагаме, вече имаме такива съобщения от нашите посолства, че е възможно да бъдат въведени малко по-строги мерки по време на празниците. Така че това допълнително ще затрудни придвижването на нашите съграждани. Като цяло и на базата на предишни избори, парламентарни, за да можем да направим такова сравнение, много или малко са сънародниците ни, които гласуват? Извинете, не чух. Много или малко са сънародниците ни, които гласуват? Колко гласуват българите в чужбина? На последните избори са гласували почти 120 000 души. При 40 000 заявления. Но в момента имаме близо 90 000 заявления, така че очакваме да има повече, доста повече гласуващи. Ние сме предвидили 500 000 бюлетини, 500 броя изборни книжа, така че вярваме, че това ще бъде напълно достатъчно. Откъде могат да получават информация, свързана и с мерките, които действат в дадената страна, защото предвидимост от сега е доста сложно, и къде има изборна секция и могат да гласуват? На нашия сайт са качени всички мерки, които са по страни. Там може да бъде, тя се апдейтва ежедневно, тази информация може да бъде намерена на нашия сайт. Всички секции са качени на сайта на Централната избирателна комисия, на нашите посолства и консулски представителства, така че гражданите могат да се осведомяват оттам. Но този фон, поне за данните, които имате, секциите са напълно достатъчно и няма да има затруднения за хората, които искат. По наше мнение, да. По наше мнение, това е безпрецедентен брой и то в условията на COVID-криза, мисля, че секциите ще стигнат за всички. Имаше притеснения за определени страни, където се очаква да бъдат затегнати мерките. Спомнях няколко пъти Испания, например. Може ли да се кажат страни, в които се очаква да имат затруднения българите и да бъдат така по-навреме да взимат информация за там? Например, във Франция има вечерен час и то е 6 часа, така че е по-добре нашите съграждани да се опитат да гласуват малко по-рано, тъй като вероятно секциите може би ще се наложи да затворят малко по-рано. Има вечерен час в Белгия. Има някои ограничения за придвижвания в Испания. Така че нека да се осведомяват за конкретните изисквания. Ние веднага при информация ще качим цялата информация на нашите сайтове, на посолствата и на Министерството на външните работи. Нещо, което искате отново да кажете, защото сега се заговори много за ограничаване на изборни права. Затова ви казах и, че, например, сънародниците ми в Съединените щати казаха, че ще се жалват и до ЦИК за това, че имат много затруднения с пътуването в изборните секции. Може ли нещо повече да се направи в тази ситуация? Аз мисля, че в тази ситуация сме направили максималното. Наистина сме така избирали секциите да бъдат максимално близо до общностите, където се намират най-много българи. Така че вярвам, че в този смисъл сме направили най-доброто като разпределение и по предложение на нашите посолства и консулски представителства, на които искам да благодаря, защото те извършиха огромен обем от работа във връзка с тази подготовка. Впрочем, ще има ли машинно гласуване в чужбина, да кажем отново? Не, няма да има машинно гласуване. Само в нашата страна. Само вътре в страната. Да, те за това искаха да има, пък поне електронно, но това е тема, която оставаме за следващите избори, евентуално. Ами да кажем отново, че при спазването на противоепидемичните мерки ще се случват нещата в изборите в дадените страни. Вече има европейска практика с редица избори, които се случиха сега, последната от Нидерландия, така че и по места хората знаят как да се организират.
Разбира се, нашите сънародници са добре запознати с правилата на страните, в които те живеят. Така че аз ги призовавам да спазват тези правила, за да не се създава напрежение, да няма проблеми. И вярвам, че ще имаме един нормален изборен ден, доколкото COVID-епидемията го позволява. И колко ще е дълъг. Той също зависи от правилата, които ще бъдат въведени там, заради вечерните часове, на които някои страни също ще бъдат въведени. Добре, благодаря много за този разговор. Следват новините в 8 с Румен Йовчев, а след това тук ще бъде директора на РЗИ София, така че задавайте вашите въпроси към него на нашата Facebook страница. Нови ограничения за София и областта. Целта е да се спре или поне ограничи разпространението на COVID-19. Мерките най-вероятно ще влязат в сила от събота. Дали е така и какви всъщност ще са тези мерки, ще говорим в следващите минути с директора на РЗИ София, доктор Данчо Пенчев. Добро утро. Здравейте. Да започнем с този въпрос. Какви ще са мерките? Бих искал да започна разговора с това, защо въвеждаме тези мерки и на какво по основание Столичната регионална здравна инспекция дава това предложение към оперативния областен щаб. Да, колко е критично положение? А именно, за София от началото на годината имаме 21018 положителни случая, като от тях само от 1 март до сега броя на положителните случаи е 9730. Починалите за този период, пак от 1 януари до сега, са 385, а в последните 15 дни 97. Броя на медицинските специалисти, които са положителни и са болни в момента на територията на София, от 518 за 3-месечния период, за 15 дни са 163. Броя на контактните деца в детските градини и детските ясли е 2957. Броя на контактните ученици в училищата е 4131. На тази база и след анализ на ситуацията на територията на София град, експертите от Столичната регионална здравна инспекция дават тези предложения за ограничителни мерки. Ако трябва да ги съпоставим с данните от миналата година, от края на миналата година, къде се намираме? Да, изправени сме пред ситуацията, която беше края на октомври, началото на ноември миналата година, но тук нещата се развиват малко по-бързо. Ако искате, ще ви покажа една графика, в която не знам дали се вижда и къде да покажа, но ще ви покажа една графика на седмична база, как върват нещата. Това е пик от миналата година. Виждаме тук нарастването на случаите на седмична база и ако трябва да бъдем конкретни, ако видим предпоследната седмица са 3000, тук вече са 5000. Така че ние трябва да много внимателно да подходим към анализа, който правим и да предложим адекватните мерки, които... Какво е положението в болниците, доктор Пенчев? Има ли места в болниците? Много е сериозно положението в София. Вчера в Министерството на здравеопазването се проведоха два пъти срещи с директорите на големите болници. Това, което се реши там, е следното. Тъй като трябва да се направи внимателна оценка на възможностите на всяка една болница като леглова база, като структура, като обезпеченост с персонал, като функционалност на отделните клиники и отделения. Затова Столичната регионална здравна инспекция подходи индивидуално към всяко едно лечебно заведение. Навсякъде леглата са вдигнати, особено интензивните легла в местата, където може да се вдигне, но натиска към лечебните заведения е много сериозен. Към момента на територията на София, след промяната, която ще бъде направена и днес и утре, общия брой легла ще бъде 4057, от които 344 ще бъдат за интензивно лечение. Това обаче е доста притеснителен факт, тъй като лечебните заведения, динамиката е много голяма. Те хоспитализират както хора от докарани с линейките на бърза помощ. Чухме от брифинга преди малко, че само за тази нощ, за тази смяна са били 50
хоспитализирани, около 50 хоспитализирани. Говорим и за лица, които на собствен ход достигат до болниците или са изпратени от общо практикуващите лекари. Но нека не забравяме, че в София се лекуват и лица и от други области. Да кажем, в една болница като Света Ана, 30% от COVID пациентите са от други области на България, а в една болница като Пирогов те са над 70. Да, хората ги търсят, това е напълно нормално. Просто нормално. Разбирате, че няма как да бъдат върнати пациенти, които са дошли и които имат нужда от хоспитализация. Тогава, към началото на нашия разговор, какви категорично ще са мерките, от кога ще започнат да действат новите ограничения? Това, което ние предлагаме и което ще бъде обсъдено след малко на областния оперативен щаб, като експерти, са следните. Първо, затваряне на молове, търговски центрове, фитнеси, заведения. За колко време? За 14 дни. Значи, говорим на база, 14-дневна база, като началото на това затваряне, нашето предложение е да започне от събота сутринта. Т.е. да имаме готовност да имат един свободен прозорец. Освен това, спират се детски ясли, детски градини, училища, извънкласни форми, всякакъв тип събирания. Забраняват се културните мероприятия. Тоест театрите? Абсолютно да. Също се затварят. Да. Кината, оперите, всичко. И въпросът защо? Защо се прави сега това? На базата на цифрите, които казах. Но доказано ли е, че точно тези места са разпространители и огнища на заразата? В хода на епидемиологичните проучвания, които ние направихме, както и в разговорите с пациенти, както и в разговорите с ръководителите на лечебните заведения, ние констатираме, че разпространението на заболяването в София е много по-бързо в сравнение с предходния пик, който имахме октомври месец. Поради тази причина, виждате и смъртността също расте. Поради тази причина ние се опитваме и нашата цел е максимално бързо да вземеме превантивните мерки, които са необходими. Да, аз ви разбирам. Само, че въпросът е как се установи, че в фитнесите, моловете и училищата се разпространява повече, когато няма, да речем, в училищата не се случи масовото тестване на учениците, така или иначе? Вижте, само броя на заразените, които имаме, броя на хоспитализираните деца, които също не са малко и растат. Тогава отворихме, е следващия въпрос. Такъв момент. Началото на февруари. Всяка една мярка, била тя ограничителна или либерализираща, дава, от нея се очаква да се получи някакъв ефект в някакъв определен срок. Да, в началото, когато ги отворихме, все още имахме по-ниска заболеваемост на територията на София, но... Но още тогава предупреждавахме, че нещата започнаха. Надявахме грешка се ли на беше по-меки... отварянето, така да попитам? Не, в никакъв случай. Не мога да кажа, че е било грешка. Да, би могло да бъде забавено малко, за да изчакаме резултатите, които имахме, или предварително изтеглено напред, но отваряне трябваше да има. Просто, разбирате ли, това е моята медицинска страна. Медицинската страна, взимането на мерките е едно решение, комплексно решение, в което се съобразяват доста фактори. Да, и нали знаете, че сега отново икономически ще бъде погледнато на това, защото ефектът е доста тежък за бизнесите, които отново ще трябва да бъдат затворени. Така, ще има но... натиск. Дали и кой ще е наделее в този натиск? Здравните власти или... Така е, но на другата край на везната е човешкото здраве и човешкия живот. Живота на близките, живота на децата ни. Тоест няма да се подадете на този натиск този път? Предложенията, които Столично РЗИ е направил, са конкретни, ясни, влизат в определен момент и са за определено време. Внимателно следим ситуацията, денонощно се обработват данните, за да видим каква реакция и анализираме ги, разбира се, и за да видим каква реакция. Но хората да нормално казват, не може постоянно да се въртим в този омагьосан кръг. Пускаме, затваряме, отваряме по график, пък не по график. В крайна сметка, ако има крайен срок да се справим с пандемията, да се изчака, но може ли постоянно да се променят решенията от днес за утре?
както виждате, вече не са от днес за утре първо, но другото, което също, ако обърнете внимание какво се случва в Европа и в света, ето едно Осло също затваря и то с доста рестриктивни мерки при много по-ниска заболеваемост. Виждате в Германия на дневна база заболеваемостта стигна 80 и те веднага взеха още по-рестриктивни мерки, въпреки че те са наложили такива. Разбирате ли, ние имаме огромното желание като с вълшебна пръчка да спреме разпространението на вируса. За съжаление, той обаче намира нови форми и се адаптира за своето разпространение. Готови ли сте да предложите вечерен час в София? За момента това не е необходимо. А кога ще бъде необходимо? Каква е червената линия, която не трябва да бъде преминавана? Има ли такава, която е вече сигнал, че трябва тотален локдаун? Конкретна цифра като заболеваемост не може да се каже. Знаете ли, самия инфекциозен процес е един комплексен процес. В него участват множество фактори. В него участват както вирулентността на щама, както разпространението на заболяването, както на броя положителните случаи, тежестта върху лечебната система, върху броя на хоспитализации, смъртността. Тоест не е само бройката, не гледаме на дневна база. Не можем да кажем при определена, точно определена цифра, ние ще направим точно ери какво си. Готов ли сте тогава вечерен час, казвате не, а да върнете онези пропусквателни пунктове с декларации? В времето и анализирайки ситуацията, констатирахме, че те не дадоха нужния ефект, който търсихме от тях, но все пак тогава бяхме в началото на пандемията. Ние не знаехме в конкретика какво и как се разпространява вируса. Сега вече при натрупания опит, който имаме, сме така по-консервативни в тази част на рестриктивните мерки. Тоест, за сега такива пунктове няма да има и ограничения за пътуване. А какво се случва с зелените коридори за пазаруване, за възрастните хора, говорят? Те дадоха ли нужния ефект? Имаше един период на така на неглижиране на тази мярка, но тя продължава да действа, ще продължи да действа и ние като контролен орган също ще наблегнем на контрола в този период, така че зелените коридори за пазаруване за възрастни хора остават. Аз ви питам обаче има ли ефект, защото да ви кажа честно, аз по лични наблюдения, вие също сигурно имате такива, възрастни хора има в магазините през целия ден, не само сутринта в позволения отрязък. Ние сме позволили на възрастните хора само тогава да ходят, а не сме им забранили да ходят през останалата част на работното време на самите хранителни вериги и търговски обекти и така нататък. Но това не обръща ли тогава темата с струпване, докато се чака заради зеления коридор отвън хората се редят на опашки? Знаете, според мен възрастните хора се научиха на изпълнителни по своята същност. Както, но говорим за останалите в магазините. За останалите в магазините. Да, там също ще се вземат определени мерки. Търсиме правилния начин за разпределяне на натовареността върху хранителните магазини, тъй като знаете, че в определени пикови часове, да кажем, след работно време, в началото на деня имаме едно натоварване на търговската мрежа. Там търсиме оптималния вариант, в който бихме могли да приложим някакви мерки, които да са приемливи и да са възможни за изпълнение. И още няколко зрителски въпроса. Тези мерки важат ли за танцови зали, казина, фризьорски салони? Те ще затварят. Фризьорски салони не. Вижте, предложението е много мащабно. В момента ние ще го обсъждаме на областния щаб. Казвам веднага, конкретният въпрос. За фризьорски салони не сме предложили забрана. За казина, танцови школи, да. Школи и така нататък, да. Добре. Децата, колко точно са детските легла за COVID и в кои болници има детски COVID отделения в София? Детски COVID отделения на територията на София има в Пирогов. Там се увеличават с 20. В Света Ана има в София. В
педиатричната болница има, мисля, че и в НКБ имаше. Но... А отделно искам да ви кажа, че също има и неонатологични легла за новородени, тъй като имаме и немалко майки с COVID, които родих. И там в майчин дом също и в другите АГ болници също има такива зони. Да поговорим малко и за ваксините. Продължават така и дебатите с притесненията, но и недостига. Кога и как ще се случи вакцинирането отново, например, с AstraZeneca, зелените коридори, електронната система и въобще всичко, което трябва да се случва с втората доза, особено на поставените вече? В четвъртък чакаме официалното становище на ЕМА, Европейската агенция за лекарства, която да каже, да даде своето становище за AstraZeneca. В понеделник в България пристигнаха 21 060 дози на Pfizer, които бяха разпространени в регионалните здравни инспекции, а до края на месеца, в петък чакаме първата доставка, до края на месеца в България трябва да дойдат 85 000 дози Moderna, които се разпределят от Националния вакцинационен щаб по регионални здравни инспекции, в зависимост от броя население, искане и нужди на населението. Доктор Пенчев, колко от хората, които са с ваксини, са заразени с COVID-19 и защо така се случва? Да, има заразени с COVID-19, но обикновено това са хора, между които се заразяват или заболяват между първа и втора игла. Тоест тогава, когато при поставянето на ваксината, на първата игла на ваксината, независимо... А тези, които са и след втора игла и имат положителни PCR, единици са положителни PCR, има, но те са безсимптомни. Тоест е възможно заразяване, въпреки че се вакцинира. Те не са заразоносители, въпреки че са положителни. И много кратък отговор. Карантина за южноафрикански вирус или само за хора от Африка? Задължителната карантина? Задължителната 10-дневна карантина към момента със заповед на министъра е въведена за 10 дни карантина на хора, пристигащи от африканския континент, а не за конкретен щам. За не конкретен щам. Добре, благодаря много за този разговор. И аз ви благодаря. Очаквам ви отново в студиото на Деня започва за още въпроси, които имат нашите зрители. Няма как и днес да не отделим внимание в предаването на големия успех на Мария Бакалова. Затова говорихме вчера. Първата българка номинирана за Оскар. Какво стои зад този успех? Коментар в следващите минути е на журналиста Ники Кънчев. Добро утро! Добро утро! Благодаря, Христи, за поканата. Наистина голямо събитие. Наистина камбана, която чуква и оттеква в цялото ни общество. Виждаш и социалните мрежи колко се вълнуват, виждаш българските актьори, режисьори, също взимат отношение по въпроса. Изобщо Мария се превърна в един лакмус на нашето общество. От гледна точка на шоу-бизнеса, който в някаква степен представям, аз искам да има повече такива събития. Повече пъти Реал Мадрид или Ливърпул или другите ЦСКА. Големи гранди да играят с ЦСКА, Левски, Лудогорец и всички останали. В нашата страна се случват такива неща. Да се снимат големи филми, да изнасяме артисти, да идват големи артисти, да идват големи групи. Да, но веднага сега дебата беше, след това не е личен успех. Така, от тук вече почват... Аз те предлагам първо да погледнем върху едно нещо. Защо тя успя? Възможно ли едно българче, една българка от Меден Рудник, Бургас, нали, да отиде до Холивуд? И какво стои за това нещо в нашето разбъркано и тревожно време в последните 10 години, в които тя се е подготвила за този успех. Значи тя е на 24, преди 10 е била на 14 години. 14-15 години. Едно момиченце, колкото да кажем дъщеря ми. Първо, евала на родителите й, че се е подготвяли. Че се е насочили отново колко важно образованието в профилирана артистична гимназия, където учила флейта, вместо да си бърка в носа. Сега със сигурност следващите 5-6-10 години тя ще изиграе някаква така роля, в която флейтата ще и... Тоест отново да погледнем към децата ни. Супер английски, който тя може да вкара веднага в действие в този филм. И специализираното образование в НАТВИС, което и дава възможност за да изиграе тази роля. И тогава успеха не е толкова изненадващ, така ли? Ами не е толкова, подготвено е. Подготвено е, така. Той самия Борат разказва за едно грозно патенце, което едва баща му разрешава да влезе да спи в фургона, нали, защото е в клетка.
Така че ето, тя изиграва тази роля. Между другото, това е един от най-силните и козове да спечели, според мен, и ще спечели, защото ролята й дава възможност от едно да има сериозно превъплъщение накрая. Тя е така твоя тип дама, която взима интервю от Джулиани. Вау! Шоу-бизнес, блясък. А почва с някаква там румънско-българска колиба, където баща е изоставил. Успехът е сериозен. Успеха... Как също самата... време всеки успех има две страни. Да. Медала има две страни. Да. Аз би го сравнил с успехите и някои коментатори вече така го сравняват с това, което ни се случи 24-та година, лятото, такъв един вид обединение. Но и тези герои също не бяха подминати от времето и от критиките, което е нормално. Тук критиките са основно, че филма, в който тя участва, Борът, не е на висотата на, да кажем, от големите класики, които сме гледали всички. Филмът, между другото, е доста смел. Доста интересен. Аз лично не можах да разбера и онзи ден правих интервю с Мария и я попитах дали това е реалити филм, дали е скрита камера. Тя каза, че не, че всички са знаели, че ще бъдат заснети в този филм. Сега за Джулиани така и не ни стигна времето да уточним. Но този филм се надсмива над много от пороците в Америка. На много от ламтежа им за пари. Всичко правят за пари. Ще ми напишете ли на тази торта нещо срещу евреите? Ми да, ще ви напишем. И те написаха вицови ситуации, да глътнеш едно пластмасово бебенце и да отидеш при гинеколог. За вируса, който се разпространява, политическите послания. Точно така, точно така, точно така. Много, много силна и смела така сатира е. Така, дали ние сме точно хората, които ще казваме браво на Коен или не браво за чувство му за хумор. Факт е, че това наше момиче влиза и тя изнася филма реално. Целият филм е построен върху това, че той има дъщеря и той я промотира и я праща като подарък. Другите филми не съм ги гледал, не знам конкретно. Той има ли шанс, това ще да те попитам, да, спрямо останалата конкуренция, а и тя самата спрямо конкуренцията? Тя играе доста добре. Тя играе доста добре. Много използва мимиките, много използва лицето си, много използва тези ситуации, които, нали, са голяма част от филма. Това е равноправието на жените, равноправието на половете, равноправието на расите и всичко това тя го носи като роли. И другото, което трябва да отбележим, много доброто говорене сега в интервютата на Мария. То реално е по-сфактум. Да кажем, пак ти отново говори с нея, направи интервю с други български медии. Тя слага България наравно за... Тя не се срамува да казва откъде е. Много хора в нашата страна и до сега ги е срам да кажат откъде си, от кой град, от кое село, сякаш е някакво престъпление, къде си роден, нали? Обратното, успех е да минеш през целия този път за мен. От тази гледна точка тя говори много добре за България, говори за българската театрална школа, казва, че има други момчета и момичета като нея. Мария определено, гледай сега, някои хора какво си казват сигурно. Калуянчев няма Оскар. Парцалев, най-великият за мен, няма Оскар. Стоянка Мутафова, от новото поколение, големите ни актьори, които са топ актьори. А пък някаква 24 годишна пикла ще спечели. Битува това мнение. Ами така е, скъпи мои. Преди 20 години нямаше социални мрежи. Пишехме си с руските приятелчета, нали, и чакахме този отговор. Този калкулатор, както чухме в филма. Така. Пишехме си. Сега дойде ново време с нови технологии, когато това нещо може да се случи. Може да гледаш телевизия, нали, любимата ми телевизия, на телефона си. Това беше невъзможно. Да, но рано ли дойде за нея този успех? Сам казан, едва на 24 години. Ама не. Обратното. Да скача смело, да мачка. Това е. Готова е. Какво я отличава от всички други? Защото Холивуд първо, че мечта за нея един и двама актьори. От друга страна, въпрос на късмет ли е? Аз се поставих на нейно място, ще скоча ли в такава продукция. Плюс-минусова, нали? Която е доста обсъждана. Може би ме е шубе, не знам. Имал съм предложение за, нали, да кажем, за работа някъде в телевизия. Мисля си, пристискваме се много ние българите. Какво ще стане, ако ме поканят? Това момиче отива, скача, работи. Вече е
в Лондон снима други филми, има заявка за следващи филми. Така че машината, тя машината обича, холивудската машина обича такива истории. Апропо, адски, имам няколко поста за нея, нали, че, да, че съм правил интервю. Хора от чужбина ги лайкват. Хора, които въобще не са... Тя е един много добър посланник на България в това време. Стискаме и палци. Дано да успее. Но при всички положения, 15 март беше един странен ден за всички. Това от едното настроение в другото тотално. Това беше такъв ден, нали, много шантав ден. Почина Христо Буцев, един от основните ни стълбове на културата. Стефан Джембазов почина същия ден. Същия ден почина и един от моите идоли, човека, който ме е възпитал, без така да съм го познавал, пък с времето станахме и приятели, Константин Косио Марков от Тангра. Няма думи, с които да си кажем с Богом с този човек. Любовта, без която не можем, която той ни и група Тангра ни завещаха. Нашия град, това е историята, нали? Този град на Мария, където нищо не се случва. Нали? Няма трамвай в Меден рудник. Но можеш да мечтаеш. Можеш да отидеш в Холивуд. Прозорец към звездите. Абсолютно. Един прозорец към звездите. С разрешение на близките искам да поканя всички, които са докоснати от творчеството на Косио. Утре в Бояна, в гробищния парк Архангел Михаил, ще има поклонение в 14 часа. Така че добре да си кажем чао. Видях, че и снощи вие отдадохте почит. Просто тия хора, наистина, ние журналистите и медиите трябва още и още, докато са около нас, да ги питаме, да разказваме за песните, да разказваме за техните трудности, защото, повярвай ми, втората Тангра, и първата още с Чочо, това, което ти казах, тия песни, а още преди това те имат, ако имаш време, с Сашо Гривната и Очакване с Вили Кавълджиев, това бяха просто програмни песни, програмни, които цяло едно поколение възпитаха. Та втората, само завършвам, извинявам се, втората Тангра с прическите им, с Тенли, с Дани Ганчев, с начина на различно пеене, с едно студено пеене, New Wave пеене. Това тук беше вау по време на социализма. Wow. Няма кой да... Убедена съм да не е чувал техните песни, да не ги запее. За съжаление, това, което казваш, може би трябва да обръщаме повече внимание, докато са тук, докато можем да разговаряме да с тях. Да им ръкопляскаме. За съжаление, не един и двама си отидоха в последно време и си даваме сметка какво богатство губим. Наистина. Благодаря ти, Ники, за този разговор. Да завършим положително и се надявам при следващото ти гостуване да коментираме Оскара на Мария Бакалова. Ами да изтискаме палци. Тази номинация вече е успех. Това нещо е... Абсолютен успех. Така че да наистина вече да коментираме и статуетката в ръцете й. Да. Сега какво ще коментират Мария и Стефан 100% будни ги питаме. Добро утро. Добро утро и от нас. Наистина абсолютен успех това, което направи Мария. Две мнения по въпроса вече няма. А какво ще коментираме ние? Нека той да започне. Започваме с една изключително така любопитна, жизноутвърждаваща тема. Битовият алкохолизъм на българина, дали е мит или реалност. Ще дискутираме в студиото много сериозно, защото тая пандемия май докара повече градуси, отколкото радост. И сега отново ще трябва да си поговорим за това, защото ни очаква пълен май локдаун от събота. Ще видим какво ще е положението. България ще видим и през погледа на американската професорка по антропология Елана Резник. Ще си направим тук с Мария ни много сладки изкушения, както по време на пандемия, и разбира се, ще разберем как да си ги приготвим. И след признанието от списание Vogue, обичаният актьор Владимир Карамазов ще бъде при нас с нов успех от световен форум по фотография. И разбира се, е нещо много важно и ексклюзивно. Как са изглеждали най-великите български канове и царе? Те оживяват в нови дигитални портрети, дело на Росен Дуков. Време е да приключваме за сега, но започваме веднага след новините в 9. Точно така, Румен Йовчев вече ви очаква с важното по света и у нас в 9. До утре, 5 минути преди 6.